Здравейте, уважаеми зрители, с предаването от Воле. Днес ще си говорим за малко по-нетрадиционни спортове, колкото сме свикнали в това студио. Става въпрос за... Те са нетрадиционни, обаче доста атрактивни и с доста почитатели. Тук за студиото е Радко Петров, добре познат на българските, на бургарските, може би и в чужбина, почитатели на автомобилизма. Поводите са различни, всъщност само преди броени часове, преди броени дни да го кажем, тук в Бургас приключи поредното издание на състезанието Писта Бургас. И заедно с този повод и заедно с други теми, просто поканихме Радко да си поговорим в студиото по актуални неща, свързани с този спорт. Е, въобще с спорта въобще. Здравей! Здравейте! Здравейте, добре дошъл! Нека започнем от непосредствения повод. Така, как мина организационно и може би като качество поредното издание на Писта Бургас? Определено сме доволни, нали, от начина, по който протече състезанието. Нямахме някакви такива инциденти, нали, защото автомобилният спорт е много атрактивен. Да, привличаме много публика, но да не забравяме, че е много опасен. Аз винаги използвам момента да благодаря на нашата публика, защото наистина много дисциплинирана, свикнала е вече. Нали, първите години беше така малко по-необуздани бяха. Нали. Съжалявам, ако звучи обиждащо. А, не, малко по-хаотични. В момента публиката ни е невероятна и искам да им благодаря още веднъж, че спазваха всичките изисквания за безопасност. Това кое издание всъщност беше? 20-то юбилейно. 20-то юбилейно, ето още един повод. Полицията беше осигурила, доколкото видях, всички необходими мерки за сигурност. Тук още веднъж искам да им благодаря и на тях. Много добре работим с бургаската полиция, много добре, много координирано. Нямаше някакви моменти, такива някакви дразги. Имали сме ги преди години? Преди години сме ги имали. Нали? Това тук не може да е така, трябва да е така. Нали? Разбирам ги, нали, тях. Но в последните години невероятна координация и всичко наистина се тече по мед и масло, както се казва. Ако може да кажем кой беше победителя и очаквано ли стана той първи? Те са четири категории. Борба за първо място имаше във всичките категории, което, нали, всички серии, които стартираха, което е интересно за публиката и за нас, и за зрителите, нали, за всички е интересно. Да, големи изненади нямаше, така или иначе фаворитите в групата се знаеха. Въпреки че участниците правиха невероятни битки за по-задните позиции, което, нали, също така радваше публиката. В серия Лада, тя е много атрактивна, въпреки че, нали, морално остарял автомобил, колкото, нали, така да звучи, нали, серия Лада, това са автомобили, особено фаворитите, автомобили с по 180-200 коня. Автомобил Лада, там победи Крум Крумов от Видин. Определено беше от фаворитите. Имаше невероятна борба до последния завой, до последните метри с негов съгражданин отново от Видин. Но общо взето, нали, там се очакваха победата, я очаквахме от 3 до 4 човека. Крум Крумов беше сред тях, сред фаворитите, които очаквахме да е носител на приза. В серия спорт това са автомобили до 1600 кубика. Там победи Йордан Методиев от Русе. Малко... В смисъл такъв, понеже споменах, че във всички групи имаше битка, тук обаче тук не беше точно така. Йордан Методиев беше безапелационен. Имаше възможност включително да си успокои автомобила, нали, да не го призорва. Доста добре беше подготвен. Той ли беше подготвен доста добре или другите ни бяха достатъчно? Не, и другите бяха доста добре подготвени. Сашо Антов се опитваше, нали, до последно да успее да го задържи и да атакува, но по-малко с всяка обиколка Методиев се отдалечаваше и се лечеше, нали, че доста добре подготвен. 20 000 души, понякога и повече, идват на Писта Бургас. Такава публика за футбол не помня от десетилетия. Как успявате да генерирате такъв интерес? Говоря в местния футбол. Да, разбрах напълно въпроса. Определено автомобилизма е зрелищен спорт.
определено е зрелищен спорт и може би това ни докарва толкова много фенове. Ако в футбола, нали, виждаме два отбора, които се спорят за, нали, за класиране, два отбора гледаме в конкретния матч, имам предвид. Да, да. Да, да. В автомобилизма тези примерно 20 пилота са в един и същи момент, в един и същи момент на трасето. Нали, докато примерно в футбола са само двата отбора един и същи друг. Да, те и самият дразнител е друг. Мотори, рев, адреналин, всичко става при всички с много високи скорости. В, примерно в кръга, който се провежда футбол, всичките стадиони, ако се съберат, публиката на всичките стадиони, защото, нали, в същия този момент тези 20 отбора са пръснати в различни градове, а пък тук при нас е 20 отбора са на едно място в един и същи момент. Да, интересно. Всъщност. В България пак е под съмнение, ако махнем мачовете на Левски, останалите 20 000 не могат да се съберат смъртно. Ако махнем мачовете на Левски? Ими, защото там само идват... Отново Левски се включи. Не знам какво да кажа за българския футбол, нали, за да не стане така, че обиждам, но... Тук е друга тема. Нивото на българския футбол в момента не можем да кажем, че е най-доброто. Нека да не се връщам на българския футбол, че това стои обича от футбол. Приливат чаще от футбол, както да е. Добре, като качество на състезанието, значи масово с организация, всичко окей. Ами много... много и също да ти питам нещо друго, самото трасе подготвено ли беше? Много добре беше подготвено трасето. Искам да благодаря на община Бургас. Бяха плътно зад нас. Каквото имаше да се поправи, да се ремонтира, всичко беше в срокове, всичко стана разкошно. Смея да твърдя, че това е най-доброто трасе в България. Ние, писта Бургас, през годините, това 20-то издание, сме сменяли 7 пъти трасета, като започнем от пътния възел Сарафово-Каблешково, надлез Владимир Павлов по няколко различни конфигурации. Първият старт на писта Бургас беше около техникно по автотранспорт. И в момента този пътен възел, който използваме, благодаря на община Бургас, че ни съдейства да го използваме. Е най-доброто трасе в България. Смело го заявявам. Нямаме някакви кърпки по пътя, нали, различен асфалт, кърпено преди 10 години до кърпено преди... Защото е опасно за водачите. Да, за определено. Водите. Получаваме разбиране от общината, което за нас е много-много добре. Състезанието протече, понеже искам да довърша, нали, въпроса, много стегнато. Да, това е важно, тъй като, нали, нашия спорт, автомобилният спорт, не е да затвориш една зала или един басейн и да може всичко да протича. По-лесно е, когато затваряш волейболна зала, плувен басейн, може да си разчетеш времето много по-лесно. До когато сме на пътен възел, когато този пътен възел трябва за много кратко време да се затвори, много бързо да се случи това. Ние преместваме ни бетони, ни Нью-Джерсита, за които отново имаме много кратко време, много кратък срок да ги преместим, да ги сложим като защита на публиката, да почистим под тях, да пуснем състезанието, всичко това да става в срокове много трудно. С много, за да се затвори този пътен възел, работим с много институции. С Агенция Пътна инфраструктура, с община, с областна дирекция полиция. Много инстанции са обвързани в това нещо, за да може да се координира всичкото и да стане. Но и за пореден път успяхме и всичко си беше по часови график, всичко стана разкошно. Времето беше с нас също. Разкошно стана. Да, някакъв, такава есен отдавна не е имало. Сега сме Северна Гърция. Добре, имаше моменти, доколкото си спомням, че ли беше на Кантар провеждането на състезанието преди известно време? Ами, много трудно го финансираме. При 6-7 години мисля, че беше или малко повече, то вече бяха много време. Ами, успявали сме. Имаше един момент, в който беше всичко на ръба. И тази година отново на тема финансиране, бюджета ни със всяка година, състезанието става по-добро, пък със всяка година бюджета се свива. Много странно. Но... Имаш предвид бюджета, субсидията, която отпуска общината? Не, общия бюджет. Общината ни е партньор и то много добър. Аз за пореден път казвам, че каквото е трябвало да се случи от тяхна гледна точка, винаги се е получавало и то в най-кратки срокове.
Въпросът е, че те ни помагат, но това не е цялата сума, която е необходима за състезанието. А партньорите ни, нали, с тези кризи, с тези цени на горива, нали, всички виждате за какво става въпрос. Все по-трудно намираме партньори, на които ние пък да направим реклама, нали, на самото състезание. Трудно е, финансово не е много трудно. Не е ли логично при такъв сериозен интерес към това състояние да се намират по-лесно финансови благодетели, партньори, спонсори или както искате? Колкото и странно да звучи, при който и да отидем да търсим партньорство, нали, да предложим реклама на събитието, в 90% от случаите казват, ми ние трябва да попитаме в София. Нали, тоест, получава се така, че голяма част от бургаския бизнес е клон на нещо друго. И става на зависимост. Да, а пък честно казано, София много-много няма интерес към събития в Бургас. И това ни затруднява, но успяхме. Успяхме, получи се много добре. Екипа ни е стикован, той е от 20 години и наистина е като един часовников механизъм. Всеки знае в кой момент какво трябва да направи, в колко часа кое да се случи и се получават нещата все по-добре. Добре, ако смея да твърдя, че е на европейско ниво. Именно това ме е контекста. Да, кажи се. Ако може да разкриете, понеже сме в тая линия, колко струва организирането на едно такова състезание? Зависимо, защото има форс-мажорни обстоятелства различни. Всяка година различни пречки нови. Но от порядка на 42-45 хиляди лева. Добре, не са милиони, би следвало... Не са милиони. Не е чак толкова трудно да... Не са милиони. Бургас е голям град с доста бизнес. Една интересна случка мога да ви разкажа. Отивам на един семинар на ФИА. Това е нашата световна федерация по автомобилен спорт. И самия семинар беше безопасност на автомобилния спорт, нали, като цяло пистовите дисциплини. И там имаше хора като организатора на Формула 1 в Австралия, много велики личности. И се стигна в един момент до темата на организиране на такива пистови надпревари в градски условия. И започнаха, нали, да ни четат как се случват, как трябва да се направи състезание в градски условия. И в един момент, като разбраха ние колко стаж имаме за организация на автомобилни състезания в градски условия, защото е много трудно да проведеш автомобилни състезания не на регулирана писта, както примерно имат в Серес, както имат в Букурещ, както самата писта е изградена като спортно съоръжение, там нещата се получават лесно. И като разбраха колко стаж имаме ние в тези неща, как трябва да застане публиката, как трябва да е първия завой, как трябва, нали, като разбраха колко стаж имаме ние, казаха, о, да, моля ви се, излезте отпред, ние ще привеждаме, вие сте ни полезни, нали, как да ни обясните, това е... И да. Но просто сте готови Монте Карло да провеждате. Смея да твърдя, че не само на регионално ниво, а на световно и на европейско ниво за провеждане на кръг, за провеждане на такова състезание в градски условия, сме наистина на едно много добро ниво. Защото такива състезания, подобни, ако отидете да видите в друга държава, наистина ще си кажете, че Бургас е направо класи над това. Аз съм присъствал на доста писти Бургас. Въпросът е, не сте ли мислили да дигнете още левела? Мислим, имаме много идеи за които искаме да реализираме. Въпросът е, връщам се преди малко пак на това, че всяка една идея наша, която ние искаме да е превърнем в... Да се стане реалност, струва пари. А неосъществима мечта ли е да се направи затворено трасе, за да не се провежда в градски условия? Истинска писта не е неосъществима мечта. Значи, аз не мога да повярвам, че защо може да се случи това в Турция, що може да се случи в Гърция, що може да се случи в Румъния. В Сърбия имат изградени такива трасета. Не виждам как да не може да се случи в България. Въпросът е все още, че няма бизнеса нище да ни изслуша, че това е една инвестиция, която тя ще се върне. Бизнеса все още в България търси такива по-краткосрочни инвестиции. В смисъл, инвестиция, в която слагаш днеска и утре получаваш, нали, такива дългосрочни инвестиции, нашия бизнес българския като че ли не е отворен към тях.
Не е ли достатъчно малко медийното отразяване на този спорт в България, за да се популяризира достатъчно, да привлече съответно инвеститори? Моето мнение е, че не е недостатъчно, ами е никакво медийното отразяване. То е не е недостатъчно, а никакво. Нали, пускаме новините, било там някаква си програма, която и да е тя, и започваме с футбол. След това има футбол, след това футбол и след футбола ни казват как са класирали Марек и това, и продължаваме с футбол и в един момент малко баскетбол, малко, волейбол. Да, към края, че имаме златни медали в гимнастиката. Нещо, да. Но то е за секунди, нали. Имаме златен медал в гимнастиката, но тя това е голяма работа, нали. Съжалявам, ако че обиждам колегите, но да, почваме с футбол, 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 после за Марек и за там Дупница или нещо такова, но пак футбол. Ясно. Много по-интересна новина е, нали, един футболист, че е взел жената на другия футболист. Това е невероятна новина, отколкото, че имаме злато на гимнастика. Нали. А пък жената на другия футболист харесва някой съдия, примерно. Абсолютно, да. Нали, той има много жълтини, като цяло, да. Това е една друга дълга интересна тема. Добре, сега сетих на нещо друго. Имаше роли дебел от преди време. Ти ли го организираш да, тогава? Да, ти също спомня, че го организираш. Тогава пък ми крос... на много интересен маршрут беше точно около стадиона тогава. Да, разкошен рали крос, който отново беше на страхотно ниво за, за обемите на България. Целият стадион се пълнеше, може да помните. Да, да, помня, беше много така интересно. Целият стадион се пълнеше с фенове. Никога не се е пълнил този стадион. Да, с фенове и... В момента там се провеждат отново състезания на гимхана, но те не са на това ниво, на този ранг. В смисъл, самата дисциплина не е толкова, как да го нарека, не привлича толкова фенове. Правихме опити с господин Жабов, така лично аз съм опитвал да го убедя, че трябва да се върне този раликрос, но общинското ръководство там смята, че това състезание е недостатъчно на гимханата, което е... Пак казвам, тя е много хубава дисциплина, но не е толкова зрелищна. А вие тогава с кой кмет? Кой беше при кой кмет на общината? Пройков. А още при Пройков? Да, и в момента, да. Разкошен раликрос се получаваше там. Сега имаше там и от местната, пак от местната власт, нали, местния кмет на село Дебел, тогава... Иван Кангелов. Да, тогава ни убеждаваше, нали, че ще развиват футбол, и да, за да не съсипваме терена. Нали, аз там футбол не съм видял. Еми, може да с някакъв дългосрочен план. Не да се развива, въобще да... Ми, те, нали, може пък има програми такива, може Ювентус да го искат за, като резервно терен, нали, някакви такива резервни бази да се направят кампус там и да... Да, в интересна истината, съвсем наскоро правихме едно предаване с един господин Петър Василев, който тогава и нов отбор има, Ботев Металург, не знам дали знаеш футболи. Да, чувал съм, да. Те имат аспирации към въпросния терен, но всичко е все още само... Ема те се преместиха на стадион Черноморец. На този етап играят там, на този етап. Общо взето, аз не мога да им се разсърдя, стадион е общински, тяхното мнение е, че ще намерят на кой да го дадат, така или иначе, но от тогава минаха от последния раликрос. 2010 и 2011 все още футболист не е, на футболен отбор не е... Предполагам, аз не съм ходил скоро там, а някаква развалина вече. Ами последно, когато правихме тази гимхана, това беше септември месец, на 25 септември, само за зрителите да обясня, гимхана е едно състезание, което е майсторско управление на автомобил, нареждат се едни препятствия с конуси и който успее да най-бързо да го вземе, това е като, за да ме разберат най-точно, е като... Полигон. Полигон, като изпит за книжка през 70-те години, нали, там трябва да е, и който е най-бърз, съответно без да наруши, без да... То си има така своята атракция. Има атракция, да. Но не е тази динамика, която има ралито. Да, не е това, което е с групов старт, да с тези силно... Самите автомобили в рали дисциплините вече, като изключим, защото тя е приложена дисциплина на гимханата, самите автомобили са по-зрелищни, те са доста по-силни. Нали, нещата са вече отиват на съвсем други нива. И... Така, да се върнем на стадиона, защото спомена, нали, че не си го виждал скоро в
положение. Когато отидахме септември месец, община Средец помогна и то много, да му направим някакъв вид, да заприлича нещо. От тези големи храсти там, борови изникнали, всичко да може да се опуси, за да можем ние да проведем състезанието. Дано някой да... Аз съм далеч от мисълта, че точно рали крос трябва да се случи там. Но това е едно спортно съоръжение, което гние, руши се. Беше по едно време, до едно време беше в прилично състояние, след това... А такива съпътстващите сгради как са там? Те бяха полуразрушени бяха. Те... Въобще има ли ги вече? По-зле от окаяне. Според мен те не подлежат вече и на възстановяване. 2004-та и 2005-та, когато го искахме стадиона да го вземем на концесия, нали, те тогава не го дадаха. Имахме идея да възстановим сградите, да се направят там учебни кабинети, нали, за да може да... Нашия спорт е много ощетен от така, от този вид липсата на терен, липсата на тренировъчна база, така да го наречем. Инфраструктура, логистика. Да. Много, много, много ощетен. И тогава виждахме някаква светлина, как там може да направим една спортна база за тренировки, за обучение, за включително и за безопасност на движението, защото автомобилният спорт е най-големият приятел на безопасността на движението. Това трябва да се знае, то автомобилният спорт, определено, неопределено, казвам го, това е най-големият приятел на безопасността на движението, включително нашата федерация FIA, световната, която е. Това е структурата, която работи и прави най-много за безопасността на движението в световен мащаб. Всичките тези автомобили, краш-тестове, нали, за да се случат нещата безопасност, са точно под егидата на FIA и тя много ясно следи от производството на автомобила до организацията на движението. Добре, понеже сме недолу горе на тема безопасност, а какво ще посъветвате хората, които се правят на пилоти, само че извън определените за това места за състезания, защото виждаме... Да, малко извън спорта, но мисля, че е долу горе свързано. Виждаме, че в България наистина се провежда една война по пътищата. Ако до сега, нали, споменавахме, че не искаме да обидим това, нали, че не искаме да обидим това, сега в момента пък най-категорично мога да кажа, че искам да ги обидя. Искам да ги обидя. Това са хора, които им липсва възпитание, първото нещо, което е. Тъй като аз се занимавам и с подготовка на шофьори и мога да кажа, че ние там можем да преподадем как трябва да се случат нещата. Ние преподаваме, ние ни възпитаваме. Защото проблемите по пътищата идват от възпитанието, а не от преподаването, кой как е научен. И те идват от възпитанието. Не може да си седнал в една кола и да си мислиш, че това е трасе, че ти си полубожество, че си някакъв сатир и можеш да правиш чудеса с автомобила. Аз мисля, че тия хора имат самосъзнание, че са безсмъртни. Пътя се нарича път, защото ние там трябва да пътуваме. Той не се казва трасе. Ние не сме на трасето, ние сме на пътя, ние пътуваме. Там важат съвсем други правила. Не трябва да бъдат много по-строги санкциите. Много хора си мислят, че са добри шофьори. Истинското правило, че най-добрият шофьор е живия. Живия шофьор е добрият шофьор. Да, колкото и да звучи. Трябва да си внимателен. Още, че самите градове се кара вече безумно. Безумно се кара и няма, разберете, това се случва от липсата на уважение към другия участник в движението. Аз съм сигурен, че вие участвате в движението. Вижте за каква арогантност и за какво невъзпитание става въпрос. Това са голяма част от проблемите тръгват от там. Тръгват да те изпреварва от дясно, бързо, сечете пътя. Това е, всичко е от възпитанието и от културата. Липсва уважение към ответния шофьор. Няма го. Свирени, засичани, бързани. Как може да се промени това нещо и, примерно, Федерацията по автомобилизъм може ли да вземе някакви, то не мерки, но с някакви съвети, с някакви организирани събития, някакви лекции, семинари да повлияе? И ние като клуб се стараем, почти постоянно правим такива семинари, нали,
на подрастващи, ходим по училищата, показваме какво е автомобилен спорт и какво е нормална кола, какво се случва с един спортен автомобил, когато се удари. Нали, пилотите са много защитени вътре, трасетите са съвсем други. Пак казвам, нали, самото оборудване на, за тема безопасност на състезателния автомобил е на съвсем друго ниво и от нормалния автомобил, нали, който е по пътищата. И ние сме направили такива клипове разкошни, какво се случва при удар с нормален автомобил и с състезателен. Тоест, къде могат да ги намерят зрителите? Няма интерес. Ние ги пускаме почти постоянно, но няма интерес. Има интерес, но е слаб. Има интерес, но е слаб. Ето за това да кажем, в тази YouTube страница, в сайт. Според мен държавата почти постоянно само симулира, че има интерес към пътната безопасност, защото това е симулиране, да, че имаш интерес. Не може детето ми в училище да учи задължително седмично 2 часа музика или 2 часа рисуване. Това е разкошно, това са някакви часове, които детето ми не е задължително да стане певец или музикант, не е задължително да стане художник. Но детето ми дори и да не иска да стане шофьор, защото нали, не е задължително да стане шофьор, то отново е участник в движението. Дори като пешеходец. Естествено. Толкова много може да се каже на тези млади деца, но от специалисти. Защото нали, Министерството на образование ще каже, да, ние имаме път на безопасност. Да, но това го води курсовия ръководител, класната го води, която не е специалиста, който може да ти засегне конкретни точки, кое е опасно, защо е опасно, как може да се предпазиш. Всички тези неща, вместо... Аз ще ви кажа една Финландия. В една Финландия шофьорския курс е 5 години. Шофьорския курс 5 години? Да. Да. Там задължително се кара автомобил с предно предаване, с задно предаване, 4 по 4. Всеки един от този автомобил трябва да можеш да го изтървеш и после да го овладееш, нали, за да видиш какво се случва. 5 години? Какво се случва с автомобила. Тези 5 книжка се взима за един месец. Тези 5 години са разпределени в учебната програма в училище. Затова това е изключително държавна политика. Да, това имам предвид. Абсолютна държавна политика. И това вече създава се и култура, и отношение, и всичко. Когато той направи 12 години и започва в училище подготовка, ти ще бъдеш участник в движението. Какво означава участник в движението? Значи трябва да си подготвен. Това наистина впечатляващо. И много странно защо не взимат пример. Примерно подобни примери. Не е лично 5 години, ама да бъде включен в учебния процес. Учебния процес, аз за това възпитателния процес. Нашите деца не е задължително, отново казвам, аз харесвам музика, харесвам и художници, но не е задължително детето ми да стане. Има всякакъв вид кръжоци, където може да отиде да се възпитава, да му помагат. Нали, ако има желание, да. Да. Но пътната безопасност, дори да не искаш да си шофьор, ти си участник в движението. Не, това си е тежък социален проблем. Да. Социално-обществен проблем. Всички засега. Всички. И опитваме се, но не сме институция, не сме... Пътната безопасност трябва да е ангажимент към всички. Не може да е ангажимент само на КАТ, да е ангажимент само на ДАЙ. Да е ангажимент... Пътната безопасност е ангажимент на всички. На всички. Тогава ще има пътна безопасност и тогава тези, които нарекахме джигити, ще се чувстват отлъчени от обществото. А защото те в момента имат за герои. Уви, да. Мисля, като се стигна до там с тротинетка да караш със 120 на магистралата. За тротинетка, така да истина, когато те каза, как би коментирал този тип поведение за тази млада дама? Вие ще разберете какво, аз преди малко го споменах и сега ще се върна и ще разберете, че съм бил прав. Липса на възпитание. Ние не говорим тук за знания и за умения. Говорим, че това е липса на възпитание. Защото, да, тя направиха популярна повечето медии, взимаха интервюта, тя каза, не, аз ще продължа да се карам. За мен това е тръпка, за мен това е... Нали разбрахте, че тя създава огромни предпоставки за тежък инцидент. Това е липса на възпитание. Не само за себе си, тя става и за другите. Особено по магистралата, където се карат повече коли карат с над 120 км. Една голяма дупка, една голяма пропуст имаме в някакъв диапазон от набори, да речем от този до този. Това е пропаст на тема възпитание. Той шофира колата с както се държи в градския транспорт, примерно, и защото той навсякъде е тая липса на възпитание, той казва, ти ли ще ми кажеш?
ти ли ще ми кажеш кой си ти? Тоест, той не иска да бъде социален. А какъв иска да бъде? Водач, лидер. С простащина. Така. Да, ами да, да. Има ли такива... Да, да, липсата на възпитание е... Но това не е лидерско поведение. Това е... Той си мисли, че е лидерско. Има. То не си мисли... Пътната да безопасност трябва да е, пак казвам, ангажимент на абсолютно всички. И тогава не можем да чакаме на кат. Не можем да... Тогава тези хора да се чувстват като отлучени от обществото. Срещат ли се в автомобилизма такива хора, за които говорите? Не. В автомобилизма, в автомобилния спорт, дисциплината е на високо ниво, не се шикувам. Спорта, честно да ви кажа, е елитарен. Това са доста грамотни хора на тема. Те инженери, нали, смисъл, технически грамотни хора, които за да стигнат до нивото в автомобилен спорт, повярвайте, на пътя са невероятно толерантни, а когато се случи пък някакъв инцидент на пистата, то е наистина някакъв спортен инцидент. И примерно този момент на злоба и на този адреналин, който, нали, защото с каската, с коланите, нали, всички си тива са обострени като на котка, 5 минути след свалянето на каската го няма. Тоест, ако... Всичко е спорт. Да. Всичко е спорт. Ако... защо ме удари, къде не мали, аз чаках да мина вътре, ма ти ма заседат, и след 5 минути, ай, живи и здраве. Нали? В интерес на истината, и в градски условия съм виждал състезателни коли, които обаче карат по един съвсем нормален начин. Очакваш, по принцип, общото разбиране е, че точно тия с скоростните коли ще... вдигат шум, ще изпреварват неправилно, ще бързат за някакъв. До сега, като се замисля, не съм виждал такъв. Съвсем нормално каране, дори бих казал бавно, с спазване на правилата. Няма автомобилен пилот, който да не знае къде е мястото на автомобилния спорт. Още повече, че когато искаш да станеш автомобилен пилот, ти задължително тръгваш с някакъв клуб, ти задължително имаш някакво обучение, ти задължително имаш, виждаш, че нещата не са и така, нали, както си мислят някои хора, нали, защото автомобилният пилот, пак ви казвам, не е джигит. Автомобилният пилот в никакъв случай не е джигит. И в процеса на това обучение, ти виждаш, че нещата въобще не са такива, каквито са по пътищата. Те са в съвсем друго измерение. Добре, нека се пак се върнем на чисто спортната тема. На какво ниво е българският автомобилизъм? И бургаския, респективно. Всъщност, да. Имаше някакви проблеми с стария спортен министър, с легитимна федерация, нелегитимна, може би след малко по тази тема. Да. Ами... Автомобилният спорт, той пострада на тема юридически хватки, на тема желаящи да управляват. Така да го нека. Една федерация, втора федерация, после трета федерация. Едната федерация остана без лиценз, другата федерация има лиценз. Едната федерация съди другата федерация. Това няма как да не се отрази на автомобилния спорт. Момчетата, самите пилоти искат да участват, искат да развиват спорт. За тях голямо значение кой ще го управлява няма. По същия начин е може би и в футбола, и в другите спортове, но така, да, смисъл, имам предвид, по същия начин имам предвид, че самите спортисти, самите футболисти, пак за цар футбол отидахме, те искат да спортуват, той иска да се развива в футбола. Дали ще е Боби Михайлов, дали ще, нали, споменавам имена, да е, сега може би не е редно. Не, не, кой ще го управлява футбола, футболиста, никой не просто е да не пречи. Именно. Тези хватки за борба за управление нямаше как да не се отразят на автомобилния спорт, но да ви кажа, не можаха да го засегнат толкова... да го сразят. Автомобилите, които наблюдахме на писта Бургас, има много кадри в интернет пространството. Ще забележите, че са невероятно подготвени на много високо ниво.
автомобилният спорт в България, особено на ниво Балканите, винаги е показвал, че фаворит и винаги е показвал, че има какво да се учат от нас. И на европейско ниво, включително ако сложим и на световно ниво, имаме вечна памет, загина млад Тодор Славов. Тодор Славов стигна до трети в световния рали шампионат. Това е, нали, разбирате, нещо великолепно. Сега имаме млад талант, невероятен, Никола Цолов. Той стана световен шампион във Формула 4. Да. Павел Левтеров. Той в GT серията се справя блестящо. Невероятни таланти имаме, които прославят автомобилния спорт в света, но Марек е по-интересен. Марек е по-интересен. А какъв беше проблема на министър Василев? Казвам ви, това са невероятни юридически хватки, които не ми ги побира вече и на мен главата. Защото се стигна, стигна се до там, той отне лиценз на едната федерация и го даде на другата федерация. С какъв така, мотив, аргумент? Нарушения. Бяха реални или? Не мога да ви кажа. В смисъл, не мога да ви кажа, не съм юрист. Бяха намерени нарушения в едната федерация, даде се лиценза на другата федерация. Но преди това пък, нали, смисъл, тези нещата са така. Действаща федерация, идва нова федерация, по някакъв начин неведом, взеха лиценза на действаща и удараха на новата федерация. Идва министър Василев, взима лиценза на новата федерация и го връща на старата федерация. А същевременно през това време беше и трета регистрирана. Добре, как е възможно да се допуска роенето на федерации? Ми дай се направим на федерация. Как е възможно? Няма ли някакви критерии, по които... Ама ние живеем... И съда въобще защо не регистрира федерацията? Трябва да има някакви условия, наистина, критерии. Или да регистрира се някой там форум, сдружение с нестопанска цел и кажеш... Ние федерация с вас можем да се регистрираме по всяко време. Въпросът е дали ще ни дадат лиценз министерство. Иначе федерация, ние имаме право да се регистрираме. Да, и да си правим наше състезание. Някакви си измислени си, ние ще ни федерация по шигони мухи. И може да организираме и световно първенство. Нашо си. Ако имаме от министерството лиценз и ако сме член на международната такава структура. Правим си световно по каквото си искаме. То в бойните спорта има такива прецеденти доста. Съм забелязал няколко вида федерация. Част от бойните спорта, не всички. А знаете ли, изморен съм на тая тема, но ще го кажа. Защото, нали, когато някой тръгне да управлява дадена федерация или даден спорт, или, всеки започва с това колко много обича спорта. Обаче се оказва, че те обичат себе си в спорта, нали? Тоест, обичат, той да е в спорта, не обича толкова много спорта. Обича себе си... Така... И по-скоро да управлява въпросния спорт. Себе си в спорта, той това обича. Не говоря в момента за автомобилизъм, като за това казах, като цяло се забелязва това, нали, че аз много обичам спорта, аз го правя за спорта, но... Не е съвсем така. По-скоро го прави заради егото си. Да, именно заради егото. Пък нещо в смисъл, някак си ако може да го сменя това клише, защото вече ми е наистина много изморително как някой го прави за спорта или защото обича спорта. Добре, писта Бургас под шапката на коя федерация се проведи? Под Българска федерация по автомобилен спорт. Другата федерация е Автомобилна федерация на България. А третата федерация не можах да и запомня името. В смисъл беше нещо много с 5 или с 6. А Българска федерация автомобилен спорт беше тази с отнятия лиценз от министра Василев? Не. Или... Звърнатия. Да. Българска федерация по автомобилен спорт е федерация с 30-40 годишна история. В рамките на един ден и отнеха лиценза и го дадаха на АФБ. Там беше намесено и себе, а много е сложно. И когато дойде министър Василев, забелязан е редности в АФБ, взе лиценза от АФБ и го даде на БФАС.
А пък в същия момент се регистрираш и трета федерация, нали, тя да тръгне. Измарящо за пилоти и клубови, измарящо. То е измарящо само докато го говорите, а пък да сте и вътре в цялата тази работа. И сега, нали, тикат дела и до година може да ни кажат, взимаме лиценза от тази федерация, го даваме на третата или на, или на АФБ, или на... И ние само да си ходим, да си членуваме тук в една федерация, да си членуваме в друга федерация. Колко харча на кола по време на рали? Ами това не е най-големия разход. Разбрах въпроса за това, така трябва да отговарям. Зависимост от кубатурата, нали, от мощността на двигателя, примерно обаче най-големите са си около 100 на 100. 100 на 100? Да. Танк. Да, около 100 на 100 горят най-големите, но започна си това. Това не е най-големия разход. Не е горивото най-големия разход. А, като организация, като поддръжката? Като поддръжката на автомобила. Гумите са около 3-4 пъти по-скъп разход от горивото. Маслата са съвсем други и те са скъпи. Самата подготовка на автомобила с детайлите, които са необходими, като за да може това нещо да се ремапва, такова, да се поддържа, да се обновява, също е нещо безкрайно като цифра. А, добре. Явно за организацията на едно състезание трудно се намират спонсори, а самите пилоти по-лесно ли се намират? Не, в никакъв случай не им е лесно. И на тях не им е лесно, но в никакъв случай. Но пък имаме, слава Богу, имаме така... Тото отстрани изглежда, че има много спонсори, облепени са колите с рекламодатели. Човек ще каже, че тънат в разкош. Ами знаете ли, когато видите един автомобил с много спонсори, това означава, че той няма пари. Когато видите един автомобил с един спонсор, с една реклама сложена, значи тук нещата са вече, има кой да помага. През годините това съм забелязал, че многото спонсори, това означава от този 200, от този 300, от този 1000, колкото да е. Докато когато е брандирана с една марка в автомобила, значи човека е случил на партньор. Колко години направи вече автомобилен клуб в Ромус? 22. Колко състезатели имате в клуба? 22 години, без да се сменя име, без да се... Значи водещите хора в отбора, като Лъчезар Колев, брат ми, доста са от създаването... Ще пропусна някой, затова спрях да изреждам. Са от създаването на клуба сме се заедно. Нали, смисъл, нали, има много битълски такива, дето се пръскат, ние сме си екип. Или като Deep Purple. Колко пилоти има в клуба? Ами различно е през годините. Различно. С днешна дата, примерно. Към днешна дата са над 20, защото сега хващате ме малко неподготвен, но са над 20, не минават 30 при всички положения. Това като броя състезатели е добре ли е по вашето мнение? Ами това като процентно, ако го сметнем като процентно от общия брой пилоти за България е някъде около 20-30% от пилотите на България. Това е много сериозен процент. Да. Това е много сериозен процент. Наистина е сериозен. Вие сте монополисти, значи. Не е до монопол. Ние пък имаме предимството да развиваме автомобилен спорт в 5 различни дисциплини. Затова и бройката е голяма. Нали? Ние развиваме автомобилен спорт както на писта, това, което е в Бургас, така и на планинско, това гимхана, което споменахме, офроуд. Развиваме автомобилен спорт на, в смисъл на 5 фланга, не, нали? Автомобилният спорт има много различни дисциплини. Нали? Примерно борбата, ако има свободна и класическа, при нас е не само свободна и класическа, ами са си много дисциплини. Колко най-млад човек може да стане пилот? Ами, 7-кратният шампион на България Иван Вълчков, той победи в третата серия тунинг, защото ние спряхме там малко с класиранията за писта Бургас. Започна на 16 години. Естествено, нали, си има една документация, която трябва да отговориш, нали, трябва да има разрешение от двамата родители, което да е заверено. Той започна на 16 години, 7-кратен шампион на България. А от колко преди това му е подготовката за двулана? Той преди това от ранна детска възраст е картингист.
Нали? Това, повечето пилоти, които са дошли в автомобилизма, те са минали покрай картинга. И тук, ако ми позволите да само така да спомена пак колко сме ощетени, ние в Бургас и картинг пистаняваме. Нашите ние... Имаше една частна проблема. На полудрума ма имаше картинг. Не, вижте сега. Това, на Ковачев, което... Ковачев ме беше. Да, Гичо Ковачев има картинг писта в... Той Слънчев бряг имаше и Бургаска по-добре. Но нещата са различни. В Слънчев бряг има картинг писта, която е много маничка. Тя е направена за, нали, да се заведеш детето да... Като атракцион. Да. Като атракцион, да. Това е атракцион, не е... Бургас няма картинг писта. Ние имахме разкошни деца, които имаме, не, които все още... но са затихващи функции, защото е много трудно и не... разкошни деца, които най-близката ни тренировка беше Хасково. Хасково? Да, най-близката тренировка. Най-близката ни тренировка е Хасково. Във Варна има невероятно съоръжение, човека си е прав, то си е частно, казва се за... освен за собствените, там, нали, за собствените нужди, което ми е необходимо, не пуска външни лица за тренировки. Ами той си е собственик, той се решава. Да. И от тая гледна точка също сме ощетени, но... Ми време е за проект за картинг писта. Ами... Само че те станаха много проекти. Имал съм разговори с Николов. Не един. Сигурно се надяваме нещо да се случи. Има и решение за къде би могло да се случи, но не сме му само ние на главата, нали? Вярвам, че... А къде... Има светлина в тунела, но... Къде, къде е идеята да се случи това? Ами... Ще... Конфиденциална информация. Да не стане така, нали, пък без да ми е разрешил да казвам да... Добре. Добре, нека да конкретизираме до толкова в града или около града? Да, в рамките на града. Е, добре. Мислим ли се за болид да направите за Формула 1? Шегувам се. В нашия тим има болид. Болид Красимир Боев, да. Включително когато спортист на годината беше в спортна зала Бойчо Брънзов, наградите за спортист на годината, ние го бяхме сложили вътре до сцената. Един болид такъв разкошен. Ама движение ли е болида? Да, да. А готов ли е за подвизи? Ами, той готов за подвизи. Той готов за подвизи. Примерно с Верестапен може да са? Не. Шегувам се, естествено. Не. Краси Боев... доста писти обикаля с него и така доставя си удоволствие, тренира, но за да се включи в някои от шампионатите, лично той в момента няма и време. Значи се го прави за удоволствие, да. За тръпка. Да. Ясно, тъй като времето ми понапредна, какво да кажем, оптимисти си. Аз винаги съм. И какво искаш да се случи всъщност сега в най-кратко време с... Тук в Бургаска, с вашия клуб, с автомобилния спорт. Какво би те направил така удовлетворен, поне отчасти? Ами удовлетворен, какво искам да се случи? Това се дъвче вече не знам колко време, че нямаме закон за спорта, в крайна сметка. Как да има спорт, като нямаме закон за спорт? Искам в крайна сметка да се седне и да се измисли, да видим какво ще правим и с този спорт, държавата. Знаете ли какво е спорта? Едно мое лично мнение. Спорта е това, което държавата вижда, когато се огледа в огледало. Тоест, ако речем, че държавата може да се изправи и да се огледа в едно огледало, това е спорта. Тоест, спорта то не е тайна, че е проекция на държавата. Витрина също. Витрина, да. Аз това казвам. Спорта е това, което държавата вижда, когато се стане срещу огледалото, нали? Заставаш срещу огледалото, това, което виждаш. Георги, тук е момента да дадеш примера с Унгария. Само че... Въздържах се. Сърбия са по-добри от нас. Сега, това, което ще кажа, съжалявам, нали, не е в моите... Не ми го побира главата, но ако зависеше от мен, аз две министерства веднага ги закривам. Министерство на спорта и Министерство на културата ги закривам. Закривам ги. От раз няма ги тези министерства. И ще задължа, ще направя ДДС-то 18%. Ще задължа обаче всяка фирма да ми представи фактура, че е помогнала или на спорт, или на... Тоест, не... Разбрахте. Не да хрантутя някакви хора, които ще разпределят средствата. Разбрахте. Ти да имаш право... Тоест, крайна ефективна администрация, от която нищо да, на практика... Спираме ги тези климатици, спираме ги тези служебни коли, заключваме ги тези офиси и...
Защо? Все пак трябва да има някакъв орган, който да работи, да администрира дейностите. Естественият подбор ще покаже дали имаме нужда от хокей на трева. Естественият подбор ще подкаже дали имаме нужда от... Тоест изключително либерален подход, както се казва. Абсолютно. На икономическа терминология. Абсолютно, либерален подход в спорта. Либерализация. Тоест, ти си внасяш 18% ДДС, обаче носиш фактурата, че си дал 2000 лева на спортен клуб или на театър Адриана Годевска. Аз съм съгласен. Така се генерират много повече средства. Почти еретично звучи това да се закрият двете министерства. Ама не, как аз казвам ви, ако имам властта, аз ги закривам, тези двете министерства ги закривам. Той ще оставиш федерация да се саморегулират. Абсолютно. Защо? Защо една федерация, която е специалиста да развива този спорт? Трябва да има някакъв национален отбор, кой ще го... Е, самата федерация. А, федерация. Ама федерация, с това много обичаме спорта, дайте да въуправляваме. Това е ясно. Да. Значи абсолютно пълна така децентрализация. Ами абсолютно да. И самоуправление. То да бих си само това му липсва. И разберете, и това ще направи това, този естествен подбор ще покаже кои спортове са. Националния ли спорт, дето се казва, нали смисъл, кои са така... От кои спортове се развиват правилно и не се развиват правилно, кои спортове вървят напред. Ние постоянно спасяваме нещо, което е мъртвородено. Някакви спортчета такива, дето... Ами да, има. Не е лъжа. Има федерации, които цялата им е дейност да си плащат заплати, офисите, това е, без ученика дейност реално. И ние обаче, ние като граждани всичките, чрез Министерството, ние спасяваме едно мъртвородено. То е, добре бе, то няма пулс, то няма никакви жизнени функции. Нека да го оставим, да не го мъчим, да си... Ами не, в този случай, да, няма никакви социални функции в момента. Примерно, знае да не ги изборяваме, има такава федерация. Това реално наистина няма никакви функции, не социални, не жизни, никакви. Имат 10 човека, стоят си живуркат покрай държавата и това е с нашите пари. Може би пък на някой така му изнася. Имаме федерации, в които се чудим как да намерим хора, да направим още един отбор, че поне са два отбора да се срещаме. И това го има, вярно е. И такива, за да може да запазят, за мога да оцелят самите федерации. Да, и такова нещо имаме. Да, има, чувал съм, че 50 годишни пичове играят, примерно участват в отбори, в спорта. Как пак колко играят е отделен въпрос? Пиши ги там. Е, добре, аз ти благодаря много. Много благодарим за гостуването. Стана така интересна дискусия, може би ще я продължим. Благодаря ви.